Живот ли си? Убих двама, давай, давай, убих двама. Добре. Бата не ми страна пушката. Ето, майка. Убий, минал. Ето, майка. Не ми страна пушката. Ето, убий, убий. Да. Жълтъм, жълтъм, жълтъм. Аз паза, взимай това или ако искаш, аз ще го взема. Добре. Аз нямам никакво. Давай. Не е това. Един с мене. Пред мене. Пред мене, пред мене. Давай нагоре. Не! Е, браво! Е, знае. Ела ли, ела ли! Ура! Ба, това се жие! Ба, дами колко е топче на мандят! Няма да ви давам на риско! Ооо, може да давам! Леле, браво! Добре! Да. Колко е да е? Да, да. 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 Да